Аз съм Марти и съм малко момче. Това е моето тяло и аз съм се родил с него. Тялото ми се променя, докато раста. Моето тяло си има 2 ръце, 2 крака, 2 очи, 2 уши, 1 глава, 1 нос, 1 уста. Всички тези части на тялото ми дават възможност да общувам със света и с другите хора. Аз обичам да си играя с другите деца и най-много с моята приятелка Соня. Моето тяло има нещо, което ме различава от Соня. Какво е то? Правилно отгаднахте. Тя е малко момиче и затова нейното тяло е различно от моето. Това е нещото, което прави различни момченцето от момиченцето. Соня е моя приятелка и аз харесвам да споделям с нея моето тяло. Харесва ми да играем заедно. Харесва ми, когато мама и татко ме гушкат и когато се боричкаме с по-малката ми сестричка. Но когато някой ме удари, щипе или мачка, това не е приятно и причинява болка. Аз мога да му кажа да спре. Ето така. Веднага спри. Това не ми е приятно. Ако някой поиска да го докосна по някое място и от това ме е срам, аз няма да го направя. И тогава казвам: не искам да те пипам. Това не ми харесва. А сега да повторим всички заедно. Не, това не ми харесва. Аз мога да избирам дали да позволя на някого да ме докосва или не, защото тялото ми принадлежи единствено на мен.